Да париш циги. За вълка, дай за вълка. Кажи за вълка. Мими, ако може без китара, така само. Ама на тези мили на стихотворение. Светът, от кои путка се да ражда, от истинския, не от Бог, едбането на никой не досажда в тъмната и страшна джунгла. В кръстите е бъцът двама, огромен бик, муха огромна и безромен бик, и шумоли, и съчната свалма, и пъшкане се чува всеки миг. Наклесвам вълк, гъзът си в млеко кисне, решили косми мърдата жва, топру ревето само писне, не е шега, че е магаришко парче. Стойте, вие ме засилите, аз съм взел 30 години. Давай, не сме те засилили. Давай, ако трябва ноти нещо да ти сипем. Не, стой. Чакай да го включа. Това било преди, когато съм служил войник, преди 35 години. Чакайте малко. Мими, ние сме набори. Презентайте се ме. И аз съм и пет, ама не виж. В очакване. В очакване се. Чакаме Мими да вземе ноти и да каже още някои рецитации. За член 9 хвилици. Бе върна бая ден, ти ще ви правя чудите влаковете. Влаковете по металознание, Георги Бахаров, никъде да има там. На то как намерих? От София взимат 8 лева на метър, аз взимах 2 лева на метър, 1,50, 120 метра от център, и си силата едно суперстар професионал. И той ме каза за закон член 9 хуй 10. И идва частна цел и член 9 хуй 10 и наказах една барбанка Бети. Мина се на година един Едко, моят приятел вика, Мими, знаеш, че на твоя закон член 9 хуй 10 аз измислих алинея първа. Каква да е Едко? Член 9 хуй 10 гласи, че жена с меки сиси няма право да претендира за по-добре на дървен хуй. И си е прав. Истината не може да бъде лъжа. Питах една, вика, добре да е смисъл секс филми, това има ли разлика в размера? Не, няма разлика, обаче много е важно да бъде голям. Събрайте японката, българката и рускинята вика, аз искам много голем като десна ръка и да го води като ков от геран. Японката казала, аз искам малък, ама да бъде много дебел. А българката вика, аз искам вика да бъде голем, ама да бъде и япончец. Обаче онен ден ходаха да мините и като ги набих и си понах кое в машината. Сега япончец е голем, не знам, ама един мой приятел вика, Мимо, виж ли на малката, на кой ми вика татко? А там ми викаш, дедо, чукай. Добре, но ми се затача, че да припасне. Понеже включим го хит, абе мани. Но... Мими, да не си пребуди са моторетка. Не мотора, не. Кърмата малко се скашила, но може да се кърмат. Виж, ще карам. Има ли да има ли да обаче, на след път съм паднал, окото тук съм виждал това на окото, кръка ми, защото съм го измадьосал, чрез мотора, колко ръки? И обезсъзнание, и полицай там, и един на социалните бам, и той ми е казал на социалните, вика, дай дневен бензин, водах мотора и ръката ми откачена, отваря мотора и ми викава, и он полицай вземе мотора, вика, дневен бензин на мотора, който ще го взимаш. Двигател, спрента няма право да ми взима мотора. Паднал съм. Требаха ме тия, тялка ме требаха, вики, как го не съм твоя личен лекар, да не те подготви за това. Една са ученичка, висше образование, главно ще отива почтата, сина и беше в Америка, върна сега полицай, мъже и чаще вика, Мими, дароха ми 50% парите не стигаш. И се усмихва, а на мен ми е замирнал всичко. Ако не пине малко така, не кажа много интересно. Старам се така, сме се събрали. Такъв е матка живота, Суров и Куров, него. До където свикнето завиш. Няма. Иван ден е Гени, познаваш ли го Генин от Студъл? Той мъж ме е познал с шилата му скеч. Така, не съм и физиономия. Сино се пели заедно. Берел неко кръчма заедно. Диана Експрес си се свири заедно. Група славяни. Але си тук. Съда, че снима ваш. Какво снимам това? Две кембета и две странета били управяли работа. Така ли? Кембе наядваме, ма.
Поне другото му свършим. Екстра. Значи, слушай на колко матер мога. Па ти, гледате на улица. Я българин, знаеш колко? Един турчин. Две мъжете ти им турчин. Ето го Турция. Бурджук си, чучукъмджик, Свате! чукзор е ваша мамба. Свате! Чакай. Я превери. Я го кажи пак. Я превери. Чакай малко. Напри се. Кажи го ми пак. Слушай. Бурджук си, чучукъмджик, чукзор е ваша мамбаш. Кючук е малък уй. Не, бурджук си, чучукъмджик. Бурджук си, чучукъмджик, чукзор е ваша мамбаш. Я ваше бавно бе. Бавно, таман баш, точно става, ама... Бурджук си ке... Абе, за какво са против бе? Кююк е голям. Чучукъмджик е малко. Чукзор, много зор. Не, едно свиня, пичка не са ни пивали какво. Това значи. Една колечка само където е искала да поръча бир сок, обаче там на мексикански сок и сик било едно и също. И ония се витива се обърнал. А знаеш какво? She is the А, той е бойня ти е поръчал. She is the page. Ако е пише праско, тя. И красавица. Да. И аз казвам на един, че дойде А, на турски Парам, кивея, бак и Истанбул, какво значи? брата на момичето биле Ще ти го проведем после. и Като така запреш скочи. видео. Ти, че ще тази кучка. И аз ще Не бич, това е Б, това е бич, праскова. Пич, Праско и Сладорана. Да. Вие си толкова Праско и Сладорана е една дума за едно и също. Учих, ще дойдем в Америка. Толкова пич. Ето принцип голям, не знам бурджук, да. Бурджук. Кююк е голям, кючук е малък. Чуджук е дете по принцип. Как? Чуджук. Чоджук. Малко. Чоджук е дете. Чоджум. Я знам случай. Абе, той е от Я знам случай. 3 месеца на курс. Аз съм бил 2 години, бе. Къде? Абе, Мари. Знаеш какво означава чоджун? Детето ми. Чоджун, детето ти. Чуджук, детето. Чуджус, детето ми. Чуджук цунус, детето ви. Чуджуклар, децата. Това научил турски. Не, Мъжки и женски род не голи турски, не. Мъжки и женски род няма. Има среден род. Едно. Всичко на едно. Да, турски. Моето Само в жена, контекста може да моето разбере дете, дали моето дали има професионализъм. Докато в роман. Не, Но той пак не го знам тук.